По-малко лято за учениците или защо образователното министерство реши да намали лятната почивка? Доводите са по-кратка лятна ваканция, но по-дълга през зимата. Тази идея срещна редица разнополюсови мнения. Директорът на 51-во средно училище Елисавета Багряна Асен Александров обаче има друга идея относно почивката на учениците. Ние дадохме предложение гимназистите от 8 до 11 клас да започват на 1 септември, а всичките други да започват на 15 септември. Така гимназистите и учениците от 5 до 7 клас ще могат да свършват на 22 юни заедно, а от 1 до 4 клас до 7 юни. Това предложение обаче срещна различни реакции сред преподавателите. Голяма част от родителите обаче одобряват идеята. Друга актуална тема е свързана с интереса на децата към училището. Според Асен Александров, най-правилната стъпка децата да искат да ходят на училище е да направим средата, която ги заобикаля, по-приятна. Затова от 51-во училище подготвят проект, озаглавен «Училище на бъдещето». И в този проект изграждаме един корпус за природни науки. Това са кабинети по физика, химия, биология, два по математика, един по география, заедно с три фоета пред тях, които да бъдат така, както сме ги виждали в чужбина. И идеята ни беше в фоетата да се създадат такива кътове, където учениците да бъдат пред междучасията. В фоетата сме поставили голям Wi-Fi рутер, стена, на която да има плазма и да има книги. Да си вземат книги. Няколко стола, диванчета, където учениците да седнат. Оказва се обаче, че диванчетата са проблем, а не решение. Пред осъществяването на училище на бъдещето стои меката мебел и пожарната. Проблем е с пожарникарите, казват, че не може да има в фоетата мека мебел, защото това било противопожарно опасно. Това е проекта за едното фоайе. Да. И от пожарната ли каза, че... Да. Че трябва да бъдат железни столове, маси и така нататък, за да са негорими, защото при опасност не знам си какво. Ето, това е едно училище в България, това е езиковата гимназия в Силистра, в която има такива меки мебели, които не... Няма проблеми. Да, там няма проблеми. Въпреки всички препятствия, проектът «Училище на бъдещето» се очаква да бъде завършен съвсем скоро и децата да получат онази приятна среда, където да учат и да се забавляват.